Моля за вашето внимание. Представяме ви важна информация. През последните повече от 20 години България е водеща по брой случаи на инсулт в Европа. През 2023 година инсулт са получили почти 50 000 българи, или повече отколкото е населението на град Враца. Починалите са повече от жителите на град като Котел. За да се противопоставим на тази тревожна тенденция, ние от Асоциация за инсулт и афазия се обръщаме към вас с призив. Дайте шанс на човека до вас. Научете симптомите на инсулта. При съмнение за инсулт, проверете следните 3 най-чести симптома. Разкривено лице, слабост в ръцете, затруднен говор. Има ли провисване на ъглите на устата? Помолете пострадалия да се усмихне. Ако усмивката му не е симетрична, симптомът е потвърден. Има ли слабост в ръцете? Помолете пострадалия да повдигне успоредно ръце напред. Ако едната ръка изостава, симптомът е потвърден. Нарушена ли е способността му да говори? Помолете пострадалия да повтори изречението «Тревата е зелена». Ако се затруднява, речта му е неясна или разменя думите, симптомът е потвърден. Внимание! При потвърждение на дори само един от трите симптома – разкривено лице, слабост в ръцете или нарушен говор, незабавно позванете на телефон 112 и съобщете за инсулт, като посочете часът и мястото на инцидента. Сложи всичко за инсулта в малкия си джоб. Вземи инфобот за инсулт във Viber. Сканирай кода и се присъедини. Или просто потърси думата инсулт в търсачката на Viber. Открий подкрепа. Инфобот е безплатен и одобрен от Министерството на здравеопазването. Притежавай инфобот в телефона си, използвай винаги при нужда, можеш да спасиш човешки живот. Информацията е подготвена и се разпространява от Асоциация за инсулт и афазия. При нужда от подкрепа след инсулт позванете на национален телефон 0700 114 04 или посетете нашия сайт stroke.bg.